Добро утро, прекрасни хора! Това е днешната ми закуска, която съдържа мляко 2%, протеин на прах, вътре има и ленено семе, малко чия също. И както виждате, отгоре е поръсена с малко чия и 4-5 ягодки. Това е закуската ми за добър баланс. Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Ели. Първо, Христос Воскресе! Пожелавам ви да бъдете много здрави, много щастливи, винаги усмихнати, както е моето мото за живота, и винаги здрави. В момента сме на разходка в един от любимите ми паркове и като цяло реших да ви взема с мен и да обсъдим яденето на козунаци, като цяло как се прави един диабетик по време на Велик ден. Смятам, че видеото би било полезно, тъй като в никакъв случай няма да ви кажа да не ядете козунаци на Велик ден. Смятам, че си е част от традицията, смятам, че е хубаво. Разбира се, без да се прекалява. Ще се извинявам се, задъх се просто, че много бързах до тук, просто много пече, оказа се по-топло, отколкото очаквах. И така сега ще ви дам полезни съвети, с които да се справите с яденето на козунаци, без да влошавате кръвната си захар. И така сега ви вземам на разходка в това прекрасно слънчево великденско време. Малко да поизгорим калории, да забързаме метаболизма и като цяло да се чувстваме по-добре в кожата си. И да не се страхуваме да хапнем едно парче козунак. Времето е уникално просто. И така седнах тук на една пейка. Надявам се да не минават много хора преди, че е Велик ден, за да мога така да си говоря пълно спокойствие и да ви кажа каквото съм си намислила. Както казах в предходната част на видеото, на първо място съвета ми не е да изпадаме в крайности. Аз лично като човек, който е изпадал в крайности и по отношение на храненето, и по отношение на тренировките, просто ви казвам, че това не работи и това много трудно се превръща в начин на живот. Идеята като цяло на канала е да се научим на балансиран и здравословен начин на живот, за да можем да го поддържаме максимално много време. Защото когато сме в крайности, например да кажем някоя диета, обикновено издържа 2-3 месеца в най-добрия случай и след това до там приключва. И така, вече, щом сте стигнали до тази част на видеото, сте изгледали какво съм закусила. Аз ще го сложа в началото на видеото, но общо взето това, което правя по принцип винаги по празници, не само по Велик ден, е да си закусвам нормално. Това, което по принцип ще ви разкажа по-подробно в самото клипче, където съм снимала закуската, и след това излизам на една дълга и приятна разходка. В случая времето е слънчево, приятно и разхождайки се, освен че мога така да се почувствам по-добре, да повлияя на кръвната си захар, съответно мога и да събера витамин D по естествен начин. Тук от тази пътечка, където минавам в момента, вече съм ви снимала едно друго видео. Мисля, че беше скъпи родители на диабетици, ако не се лъжа. Да, защото следващото видео от тази поредица го снимах от вкъщи. Отново се намирам на една прекрасна пътека и ще си продължа с съветите, които да следвате по празниците, за да се чувствате и да изглеждате добре. Така, както ви казах, в момента съм на една дълга разходка. След това ще ви прикача дори във видеото да видите колко километра съм извървяла, колко крачки съм направила, за да ви надъхам и вас и вие да продължите с движението. По принцип, по време на коледните празници обикновено се старая да отида и на фитнес, но както ви казах, първо е невъзможно всеки ден да ходим на фитнес. Не, че е невъзможно, но малко е безмислено, защото тялото има нужда от почивка и в момента са празници, фитнесите тук работят, но така или иначе на мен в момента не ми се ходи на фитнес. И така или иначе реших видеото да е подходящо и за хора, които по принцип не ходят на фитнес или на някакви тренировки, тъй че ходенето е абсолютно за всички. Ходенето е нещо задължително. Аз се старая всеки ден да правя поне по 10 000 крачки и отделно да тренирам, защото когато си изпълниш таргета от крачки, не значи, че не е хубаво да отидеш да направиш една тренировка. Малко да ви почерпя тези хубави слънчеви очи. Просто пролетта ми е любимия сезон. Любимия.
Едно от основните неща, които смятам, че пречат и на здравите хора, и нали, най-вече на нас, диабетиците, при такива празници, е това, че искаме да читнем повече от веднъж или два пъти. Аз, както ви казах в началото на видеото, в никакъв случай няма да ви кажа не ящи кознак. Аз също си хапнах шоколад, не шоколад, кознак. Но въпросът е да не се прави 5 пъти или да не е по време на всички великденски празници, да не е всеки ден. Аз, например, си позволих кознак само днес на самия Великден и то на обяд, защото при мен така се случва, че когато хапна по-късно вечер нещо сладичко, съответно след това по-трудно си свалям захарта, понякога дори не мога. Както съм казала друг път, мен ме е страх от високите захари, тъй че се старая да ги избягвам максимално. Съвета ми е, ако ви се хапва кознак или нещо, което по принцип не е окей с диабета, просто го направете веднъж, не го правете няколко пъти. Много пече. Няма да ви затормозявам с прекалено дълго видео, защото обичам да ми гледате видеята до края и да ви бъдат интересни. Още взето, за да бъдем здрави, трябва просто да се грижим за себе си постоянно, не само веднъж. Например, ако примерно вие нямате диабет, но сте на режим, храните се по-полезно, притеснявате се на Великден да читнете. В крайна сметка, ние се грижим за себе си 365 дни в годината. Един ден, ако нещо читнем, няма кой знае какво да стане, но това е здравите хора. Според мен, например, хората отстрани не осъзнават всъщност колко е стресиращо да бъдеш диабетик. И сега ще ви дам един прост пример. Ние диабетиците, за да хапнем нещо, което ще ни повлияе на кръвната захар неблагоприятно, се стресираме преди това, кога точно да го хапнем, в какъв час, дали през деня, дали сутринта, дали вечерта, нали съответно. Аз примерно вечерта избягвам да хапвам по-сладки неща. Съобразяваме го с това дали можем да излезем на разходка след като сме хапнали или преди това, защото в крайна сметка тези неща ни вдигат кръвната захар, ето например козунака. Според мен хората не осъзнават всъщност колко е стресиращо да бъдеш диабетик. Аз в видеото, което опубликувах преди това за премеждията, които срещам по пътя си като диабетик вече 20 години, не се сетих тогава да го кажа това, пък всъщност това е най-големия според мен стрес и проблем на диабетиците, че всъщност аз виждам по себе си колко е стресиращо, особено когато работя. Сега, нали, работя от къщи, но дори преди когато съм работила от офис, то без значение дали работиш от къщи или от офис, примерно на обяд, аз трябва да мисля дали ще ми стигна обедната почивка, малко да се раздвижа, защото не винаги само инсулина помага захарта да се нормализира след хранене. В същото време пък не искам прекалено много инсулин да слагам, не искам да затормозявам панкреаса си. Според мен това е един супер стресиращ процес, който повечето хора не осъзнават колко е стресиращо всъщност и как чисто психически нас това ни напряга. Всъщност не знам при вас дали е така, но на мен примерно преди много ми влияеше. Аз преди супер много се стресирах, притеснявах се дали ще успея да си изчисля единиците, дали ще успея след първия или след втория час да си нормализирам кръвната захар, защото знаете, че нали, веднага е малко трудно да я нормализираш, но до 2 часа след храна е хубаво вече да е в рамките на нормалното. Това не винаги става, особено когато си хапнал по-тежки въглехидрати. И като цяло според мен това е най-стресиращото на диабета, което всъщност ще не знам, аз вече 20 години се боря с това. Все още сме стресирани на моменти, затова като цяло се опитвам да избягвам някакви храни, които ми вдигат захарта. Като например, аз обожавам картофи. На мен картофите са ми най-голямата слабост. Аз обожавам картофи под всякакви форми, само не и пържени. Обаче винаги съм ги правила по-здравословни и те винаги ми вдигат поне малко захарта. Обаче си казвам, в крайна сметка пък не може изобщо да не ям картофи и истината е, че от време на време си позволявам картофи и предвиждам да направя по-голяма разходка или тренировка, когато съм яла, точно за да може след това всичко да се нормализира и да се чувствам добре. Нали? Аз не съм от тези хора, които ще ви кажат един път се живее, правете си каквото искате. Изобщо не разсъждавам така. Аз не смятам така. Смятам, че начинът дори наистина един път да живеем, смятам, че трябва абсолютно съзнателно да поема това, което слагаме в тялото си и в ума си, изобщо навсякъде съзнанието ни, абсолютно съзнателно да отива там. Не смятам, че е така, за да си задоволиш някаква нужда, просто трябва да отидеш на пътя и да си купиш торта. Да кажем, ето да ще дам пример с торти неделя, защото ги обичам. Аз примерно си позволявам торта неделя, бих казала много рядко, може би един път в годината или примерно сега, което следващото видео ще бъде на тема хубавите резултати, когато отидеш на изследвания. Ами тези хубави резултати съм ги постигнала точно
защото не си позволявам постоянно неща, които уж душата ми иска. Истината е, че не знам дали сте чели, ще ви препоръчам една книга "Как да прецакаш дявола". Аз се четох преди много години, препоръчах я пак миналата година. Обаче тази книга е страхотна. Тя толкова добре е описала някакви неща, от които всъщност ние нямаме нужда и буквално, деца вика, дявола ни ръчка малко да ги ползваме или да ги пием или да ги ядем. Реално нямаме нужда и смятам, че всичко от нас се зависи, от нас се зависим да бъдем здрави и ако полагаме усилия целогодишно, от време на време можем да си позволяваме разни неща, но нека не е твърде често, защото наистина всяко нещо ни влияе и дори да не осъзнаваме, аз често давам този пример със себе си на хората около мен, които нямат диабет, че според мен, за да разбереш дали една храна се отразява добре или не чак толкова на едно здраво тяло, можеш да прецениш това спрямо как влияе на един диабетик. Защото на един диабетик, който има проблем с панкреаса, съответно много добре може да се провери тази храна вдига ли, не вдига ли захарта или като цяло как влияе, защото щом на нас ни влияе, значи на здравите хора влияе. Просто не се вижда веднага и според мен от нас диабетиците и здравите хора трябва да вземат пример. Давайте, продължаваме разходката. Минимум таргет 10 000. 10 000 крачки, нищо, че е жега, нищо, че е топло. Продължаваме, докато не ги направим, аз не се отказвам. Давайте и вие, важно е за здравето. Прекрасни хора, както ви казах, по принцип идеята беше днес на Великден да не тренирам, но все пак реших да изгорим козунаците и в момента се запътвам към фитнеса, ще ви сложа няколко кадъра и оттам и да ви напомня да не спирате да се движите дори по празниците и това няма да ви пречи да си хапнете малко козунак, разбира се в разумни количества. Желая ви весели великденски празници и до следващото видео!